Ми, често казвам, нямам идея защо седим, но ми, ако искаш, изчакай да видим дали ще тръгнем. Тестове всичко си е нагласено, има файна. Само че е 0 кг. Ще чакаме да видим дали ще тръгнем. Да, изчакай да видим дали ще тръгнем. Чакаме в момента да видим дали ще тръгнем. Имаме интернет. А, е ти зарядното, бе. Трябва да го гледам. Тя ще може би да махнем на нея. 200 секунди. Стивите лисна милиона ми, надявам се да не го лиснам. Но може да го лиснам. Някой си ни поглеси интернета, аз ще прегледам записа да видя кой беше. И ще го набележа. Няма да го вярвам. Аз сега ще го намеря и ми кажи, ако тръгнем. А ти защо не пуснеш на хубавия рутер? Другия не мисля, че има значение. Той рутер не е въобще. Трябва да намеря някакво зарядно, че има този телефон. А ти ще не се вършиш на интернет? Ми... Той има вече интернет. Има интернет? Добре, аз ще остана на това за всеки случай. Все още се бориме да видим дали реално имаме интернет или не. Тоест ние имаме. Въпросът е какво се случва. Ето минаха ти минути. Ние в 3 минути, но все още сме чирили офлайн. Офлайн? Ма... Не мога да разбера защо не тръгва. Тръгна, бе? А, да. Не, то заради дилея е било това. Ето, че се завърнахме. Чакаме спирите да дойде. И както вече казах няколко пъти, тръгна. Който ни поглед за интернета, ти го бе. Спи се едното около това. Добре, че имаме бекъп. Сега чакаме спирите да се върне. Тото мъне почивка за момента, така че продължаваме почивката с 4 минути и чакаме след това да видим кой до къде е стигнал.
Върнахме се. Върнахме ли се? Върнахме ли се? Върнахме се. Пуснате ме. Проблемът е, че не паща някакво. Пуснате. Да, паролата е същата би трябвало. Не си спомням. Запиши паролата. Утре на една много специална фирма интернет доставчик. Ще им пратя много поздрави. Това ние всъщност сме на един турнир, така че май е... Няма голямо някакво проблем. Кой доставчик е това? Нека запазим това за... Нека бъде изненада. Защото и лошата реклама е реклама все пак. Не искаме да им помагам. С този интернет не заслужават нищо. Я, спирите да дете. Хванахме те. Признай си какво беше. Така. Много по-големи ще това да няма ли стане по-голем. Е, прозорца на бал. Ще пусна чата, бе. Честно съм с един човек, който ще забележи какъв сладолет ям всъщност. Кой? Той се знае. Много поздраве. Много поздраве. Поздраве и всеки. Малко сега втори стана с този стоп на стрима. Тъжно, тъжно ще е. Иначе нямаше интересна ситуация, откакто спря. Също стрима, освен че от малкия блин влезе един All-in за 90 блинда, обаче ни бяхме с 12, с Асой 8 и човека беше с дама и 5 и ми влезе дама на ривър. Видим ви, Асой 8 също дама и 5. Но все пак този турник вече сме в парите, единствения за момент. Така ще отворя, защото не съм отварял ръце общо взето от доста време. Не сме пипали на стойките на Twitch. Спреш звука. Отново ще спреш звука. Така, не сме пипали на стройките. Върнахме се пак след поредното прекъсване. Спряни не е там. Пусни да си гледам чата. И, така, а, това ли е добре? И всички, които се върнали с нас, добро дошли и чакаме. Не знам как във висти има, така че кажете с този интернет, не сме го тествали. Ще добре, ако разискате в бъдеще, темата за стейк във всичките му аспекти. Какво мислите за стейк? Генерално. Зависи.
Кой стейквам? Кой ме стейква? Да, да, кажи нещо. Еми... Какво ти кажа? Хубаво нещо е, стейка стига условията да са изгодни за двете страни. И... Всъщност... Сделката да е добре... Да има някакво разбирателство между стейкъра и... Той точно това казва човека, всичко се гради на доверие. Да, така, на доверие се гради. И общо взето... трудно се осъществява така връзка. Това вече е най-големият проблем. Че реално има немалко скамери, за съжаление. Има скамери, има хора, които е съмнително защо трябва да ги стейкваш и какво да очакваш от това, че си ги стейкнал. Като цяло, общо взето, в България не са и много хората, които с играта си, според мен, са заслужили да бъдат стейкнати. Те дори повечето са известни играчи, тези, които са заслужили. И така, но прави ми впечатление, че по света много хора играят стейкнати. Страшно много хора по турнирите. То, ако приемем, че това е наистина най-тегловото, да намериш подходящи играчи и така нататък и така нататък, за един турнирен играч, нали, уникална оферта да бъде стейкван. Да, пак казвам, зависи от условията. Той Спирита ще каже, Спирита е бил стейкван и е стейкван. Продавал и екшен. И аз съм бил стейкван онлайн, когато бях в малко по-труден период от преди години. И двете страни останахме доволни от това. Също на живо, общо взето през повечето време съм бил стейкнат играч. На живо турнирите са доста по-вариативни, с голям вход. И трябва да имаш една доста стабилна банка, за да можеш да си позволиш сам да си плащаш турнири на живо. И дори да можеш да си ги плащаш, пак не можеш да разчиташ на тях като някакъв постоянен инкъм. Освен ако не прави само това общо дето. И въпреки това пак не съм сигурен дали може. Всъщност на живо колко турнира ще изиграеш за една година като максимална бойка, ако си играеш само на живо? Може би 60-70 турнира, ако изиграеш. 100 турнира. Може да изиграеш 100 турнира, но това е някакво върховно постижение ще бъде. И знаете сами, че онлайн, когато играеш, може да изиграеш 100 турнира за няколко дни. И съответно това влияе много на вариацията. Може да играеш цяла година на живо само и общо взето да си назад доста други. Макар и да си много добър играч. Така че вариацията е доста голяма и за живата игра за мен има голям смисъл да бъдеш стейкнат играч от някой, който наистина може да си позволи да те стейква, като може да се направи сделка, която е изгодна и за двамата. И че онлайн сякаш по-скоро съм против стейковете, може би. Тя двойки си е стандартното, сте блиндове. Не, толкова ще бъде за ние искам. Това беше. Влезнахме в първи ден. Не е малко. 192 място. Флипче! Поредния флип. Порели, искаш тук да седнеш на това? $319. Тук ще не бива. Но това не е всичко. Така. Чакаме изограф. Изключихаме на бързо. Аз да се сметна за пакета, какво стана. Все още има някой в играта. Питър Пан. Ще се включи всеки момент.
Еми, Спирит, кажи нещо за турнирите, за нещо. Кажи нещо. Какво да кажа, съвсем стандартна сесия неделна. Може би играхме малко по-малко турнири от колкото би било някоя стандартна сесия напълно. Но резултата е съвсем нормален като за неделя. Трябва наистина бая да вържи на някой турнир, че да се постига някакъв по-добър резултат. И особено когато играеш с 5000 човека в даден турнир. Иначе съм доволен от играта си, смятам, че играх добре. Само прозорец и избери човек. Можеше да има малко повече късмет в дадена ситуация. Аз виждам само хвали. Даже ако поместиш най-глава в ляво, ще виждам само хвали. Сега в момента тук съм учил да си сметна. Всъщност по колко долара трябва да върна на купилите проценти. И да взема да го свърша сега, защото... Чакай, като да спиш няма да можеш. Примерно. Петър, кажи ми повече за този турнир и твоята позиция в него. Моята позиция е, че вече сме в парите, имам някакъв стак около 90 блайнда. Което за този турнир е в скрими звуците. Изключени са. Добре. Около 90 блайнда. За този турнир е добре, доста добре в тази фаза. Това доста той average 81, ти си 230, ти си някъде там по... Ми имаше доста смешни ръце. Тоест една смешна ръка имаше, която ме изпрати насам. Аз предлагам спирита да сега в момента мога да отговори на доста въпроси. Вече след като е свободен те да се каже. Още не мога. Така ли? Но то докато дойде до тях, да, вече да, може да се усвободи. Да, той сега ще си оправи... Да. Иначе като има ръка, ще коментираме, ще обсъждаме. И тъй нататък. И така нататък. Ето тук в момента отпадаме. Чакаме. Турнира е малкия скулп ивент за 27 долара, 300 000 гарантирани в първо момент. В играта все още са 51 000 долара. 51. Както и Валери. Както и Валери. Което беше чиплир първо. И той още си е там в нещата. Попи 2, срещу другия голям стак ще дефенна. Срещу мини рейс на тетата не мога да се фолдам. Благодаря на топ фол. Да, за съжаление пак ми изтече таймбанката по време на дисконекта. И ще трябва да се съобразяваме с това. Няма смисъл да го трейс тук, като че си не виждам идея. Той е поп. Само мога да се радваме. Чакаме трети. Няма да ставам агресивен в тази ръка, докато той не стане пасивен, така че ще си игра чек кол. Малко увеличи размера на бета. Карта е доста неприятна за нас. Ще бъде интересно. Той е доста бързо чекна. Чикмък. По принцип има идея да лид на тоя ривър. Интересно, барал в тройки. И то карта на търна, която... Няма да инфото е. Не би трябва да... Кое е? На инфо. Моля? На инфо можеш да идеш. Аз ли? Да. А то само 2100 човека става. Само 2100 човека, но вече сме в парите... Колко пари пече? 43 долара. 43 долара.
колелото се завърта, няма да ги продължаваме. Те не са стигнали до там, бе. Стигнали се, бе. А, така ли? Всичко се гледа. Обезкуражиха се хората. Чая си колко. Получаваш един бърз шлёк. Да. Така са турнирните недели. Иска ти се да седиш от 10 сутринта. Стоиш до 6. И към ти лягаш в плака. Стоиш до 6, взимаш $300 и си лягаш. Ти за този турнир $300, ако вземеш, ще добре. Еми, колко? То колко минути бяха нивата? 15. 15 минути. По-турбо. Що е, $300 са за... за 1000 и някой място са, бе. А не, чакай, това е друг турнир. Ти гледаш ми цена да е милиена, бе, бе. Да, извинявай. Ти даже... Извинявай. То за $300 си е финална маса направа, бе. Па, какво се забърля? Толкова с 90 човека. Топ 100 трябва да стана. Топ 100? Аз мисля, че имаме сили. Аз мисля, че ще се застрелям, ако стана топ 100. И не съм трети, поне. Според мен ще се застреляш, ако станеш 28-ми. Да, 28-ми вече окончателно ще се... тук има някакъв sit-out. Само че лошото е, че ти отзади са някакви, които може би могат да влизат all-in с по... с по-слаби ръце. Тоест след нас влезна веднъж вече. То... не би трябвало. Малкият блайнд е малко по-рискован. Получаваш... давай бед. И 250, това са 6 бита, ще дефенна тук, дълбоки сме, позициите са подходящи, да видим флоп. Борда е окей за нашата ръка, а той е доста бързо чекна, което ако трябва да гадая за някакви тайминг телове, или съм way ahead в ръката, или съм way behind. Затова предпочитам да си чекна отзад като цяло. Което е окей. Да, той чеква втори път. Так, доста бързо. Доста бързо. Тук вече ми се струва, че неговата ръка е по-слаба от нашата със сигурност и може би да иска ефтино да стигне до шоудаун. Затова няма да бедна много, ще бедна около half, под half pot всъщност, около една трета. Доста бърз кол, доста бърз чек. Тая карта мисля, че е абсолютно окей, дори да се чекираме. Ако има лосо и дама, всъщност ще направя един доста тънък валюбет. Промених си мнението. Нищо по-асоволе. Асоволе, две дами. Две дами, макар че малко по-малко, вероятно. Сега ако ни шовне, ще трябва да фолднем, естествено. Не, тук не падаме. Ни шовна, но още по-зле. 40 000 за пот от 140. Аз като цяло мисля да си фолдна тук, между другото, да си паза плана. Отново нямам таймбанк. Просто много малко ръце бие. То ясно виждам какво биеш някакво. Според мен си има два попа. Може да има два попа, може да сой даун. Сой даун може, две десятки. И какво очакваш ти изплати? Аз ли? Да, ми, две дами особо някакво вале, ако е... Мисля, че този човек ще ги дотрибе това. Ами заради човека, заради си талата може да е трибе едно доста по... може да има и някакъв покет пеер, който да не е искал да си фолдне. Съм спокойно мога да имам някакви девятки, които не знам дали на ривъра ще ги колва, но му дава добра цена като цяло. Не очаквам да ме блофира. Честно казвам. Тук някакво въпрос, че има. Играли ли сте в чужбина? Да. Да. Мисля, че... Не съм въпрос. Всички са ходили и са играли някакво. Не ми викат жографа. Жографа е... И с какво си известен? Не знам с какво съм известен.
Свинско печено. Нещо, да, примерно. Играе покер. Бълъчинки правя, хубави. Звестен. Не, аз правя хубави. Добър покер играч. Зала с трафик на подлимито маха, като да има и добър рейкбек. Значи в покер става си има трафик, рейкбек няма. Подлимито маха. Зависи от нивата. Да. Може да кажа, защото ако търсите игра на ниските нива, може да се намери както и в микрогейминг, говорим за BetSafe, BetSun и в Winning има PokerHost. Всяко това не ми беше на... всъщност той е на катофа, че мога и да отворя. Да. Малко е луз, но пък имаме стак и е хубаво да играем, докато имаме стак. Ако това беше на бутона, той реално е на бутона заради ситалата, може би е доста смел опен, но... предпочитам да се опитам да играя максимално количество ръце, докато стакът ни не е шало. Защото в тия турнири това бързо се случва. Те па сега решиха да трибетват точно. Ти да не, защото ние скоро се пуснахме някакъв имидж на масата, нещо... Ми... 34 ръце са на масата, честно казано трябва да проверя. Няколко ръце дали станаха на тази маса. Може би тази е била, с което се отвих. Може да бъгнеш на там, че те така се вижда. Доста интересна ръка. Как не се вижда? А, да. Не, просто ти я скърваш. Тя не си не е доста интересна. Човека изплати 44 блайнда, мултилей под с... То става дума за доста голям под, той стака му една средния. Една средния му в този момент стака, за... става дума за топ пеер ноу кикер на практика. Попи валял в фолвам тук, защото нещо много ме натиснете. Без много мисли, да? Да. Откъде се пускаше да се вижда мишката? Курсора? Да. View. Имаше някъде шоу, шоу, ремонт, курсор. Това ли? Да. Той е мишката. Неприятно е това с тези прекъсвания, но все още отскоро го правим. Това е едва четвърто предаване. Нищо, че пише, че е там второ. Ще ги изчистим. Ирите още тук, така че започвайте с... натискайте го. Въпроси. Да, тук толкова ти се шлепне. И това ще е интересно, може би трябва на колко. Защото ръката е така... Поп идеят оф. Аз си ходя сигурно след половин час, така че не остана много бе. Някой опуска да пита нещо все пак. Тук мисля да го вкарам това. За... 12 блайнда, 100 мини рейс ми изглежда много... Спири, какво ще кажеш? Кой то? Ти си го вкарвай, какво ви кажа какво вкарвай. Да, аз съм за кол. Обикновено плащам. Той е късичък. Той е 13 блайнда има 12. Еми, окей, каквато да кол. Бих колнал попи 10, попи вале. Попи 9 става. Тя ще има място за Хардстърм. Аз мога да пусна един Хирос в Стърма. А те хората искат да гледат сир. Спирим горе, искат да гледат. Почваме такова. Тук даже мисля да си лимпна, тъй като на този стакъл му е много подходящ да ме... Но пък и той е тайт. Той е доста тайт. Ще трябва да... Той лимпа няма ли да му е много притеснено на него? Като се... Не, ще се опитам да си открадна ръката ми. В смисъл, доста е тайт, 11.8 за 38 ръце. От телефона може да е заспал. От телефона играе, дисконектва го. Най-вероятно, ако влезе на ООН, има нещо. Не би трябвало да го прави просто е така. А може сега се събудил и вижда на телефона нещо. Може. 23% на connection-а, т.е. от... от 5 ръце, 4 му бега.
То, в този момент повечето хора не са ли бай късички в този турнир вече? Средният стак е 100к, което е 34 блайнда, което означава, че не са къси. Има си... Тук гледам топ топ чек. Търси Валери къде. Ето го, Валери си е в челото, 306. Натиска яко. Голям негодник ли бе? Негодник ли? Чел ли си отзивите на фирмата? Коментарите на други. Негодник ли? Аз си имам много голям фаворит за това. За кое? За отговор в тяхната система за тикети. Питат някакъв човек с какво мога да помогнат. Той съвсем искрено ми казва. Не вярвам на хора, които не мога да видя. А, това го видях. Е, той е негодник и оттам. Той сега с това, че ние гледаме 100% гледали, сега гледа Зограф как играе, изучава неговите... Това пич явно иска да, смисъл, обича да си играе, вижда, че има си тал тук и знае, че ще опитвам да крада по-фриволно. Борда не е много хубав за нашата ръка, затова ще си чекна отзаде и ще му колна една улица. Естествено, сега вече с тази карта и две му колна. Ще бетна, защото той очаква да бетвам на тази карта. Така че най-вероятно ще ми плати поне една улица. Те, аз съм готов от, от моя гледна точка. Доста бърз фолд. И може да му задавате на спирита въпроси вече. Аз има един въпрос, на който ни бях отговорил всъщност. Последния, който ми зададе това момче. Също не съм сигурен как беше никнейма, но ме попита дали не смятам, че последните години съм тръпнал назад или нещо подобно. Ми, че се очаквала той специално повече от тебе да се развиеш повече. Да, един вид да имам по-големи печалби или нещо подобно. По-големи успехи. По-големи успехи, да, да се развиеш, аз поне така го разбрах въпроса, да се развиеш повече в професионален план. Един вид, че си зациклил на едно място. Да, но всъщност не е така. И то всъщност не се вижда повечето, понеже аз не играя турнири, в които като цяло може да се ударят някакви по-големи печалби. И съответно всеки играч влиза в период, в който няма всъщност някакви по-големи печалби. Особено като играем малко на поне такива турнири. Все пак в Старс играе само 7 милиона. Направих едно 17 място, но това нищо не е фактически. И то ма дели един флип, де факто, от някаква по-голяма печалба. И то е много относително сега. Дали съм го взел този флип, дали няма да го взема. Аз дори си спомням една брутална ръка, с която бъсна на един ивент в френските серии, на мейн ивента май беше на френските серии, на финална маса, мисля, че имаше АСА или Попове. Това става преди доста време, но преди две години и половина, нека да кажа. Не, по-малко. АСА има. АСА имаше и си спомням, че беше 3-way all-in, нещо такова си спомням и... С деветки ли? Деветки и Попове. И мисля, че и Поп и девятка ли дойдоха долу. Да, и ние ръка отпадна. Да, а с тази ръка, ако беше я взел, ставаше примерно чип лидер. Не знам. Масивен. Масивен, да. С двойно на втори. Но принципно, наистина елемента на късмета в покера си е доста голям. Дали ще станеш първи или шести, те дели една ръка. То, точно това беше. Ти бяхте 6 човека останали. Първо място беше колко? Беше... 200 хиляди. 200 хиляди, а шесто е примерно 60 хиляди. Или 50. Да, нещо такова беше. И това е супер брутално, защото отпадат двама души, ти ставаш масивен чип лидер с... Двойно на втория, кажи речи. Четири човека, масивен чиплер или четири човека, да. Но фактически искам да кажа, да спомена, че това не ми е първата такава ръка. Имах друга подобна ръка, още две години по-рано, където пак бях на финална маса, пак бях втори по чипове, пак срещу първия по чипове и пак отпадам с асаци префоп. Където пак първа награда беше 200 000. Така то... че просто в покера има доста голям елемент на късмет. И то сега... особено в турнирите е много брутално, защото там наистина една ръка те залагаш с турнирния живот и много повече имаш шанс да си бъснеш целите усилия до момента. Тук срещу другия голям стак ще си тейквам флопове. Докато не си промени сайза, естествено, мисля, че с подобни ръце си заслужава предвид, че сме доста дълбоки.
Сега не смятам да се опитвам да я крада тази ръка, тъй като ако има купа някаква в ръката си, сигурно ще ми плати. Аз на Ривъра общо взето трябва да стрелям пак, пота става голям и видяхме, че той може и да е трики, така че спокойно може и да си чекне някаква make made hand. Така че това, че имаме той кандидат, да ни обвързва по някакъв начин, да блефираме или да плащам. Няма нужда. Спирит някоя ръка да се върти сега в главата и да я обсъдиш набързо. Не ми се върти никаква. Това аз мисля, че ти заспиваш. Аз принципно като свърша лилея не ги мисля веднага нещата. Ми предпочитам да релаксирам малко. Дай се чудя дали не отида да взема една бира, но всъщност ще карам. Отловете и на Валери Маста. Е, на Валери Маста няма смисъл да отваряме. Вие си я гледайте. Да гледам на запис 5 минути закъснение без да му виждам картите, просто няма никакъв смисъл. Валери не е тук в студиото. Кога? Как разпуска спиритът? То всъщност няма лоша идея. Това не е нещо като лош ден, фактически за мен не съществува на този етап, понеже аз всеки един ден сядам с готовността и с идеята, че мога да загубя всички турнири, в които играя, дори да не кеша нито един, фактически сесията е била добра, ако съм играл добре в нея. И ако съм доволен от играта си, което обикновено става така, защото все пак сядам доста подготвен да играя и с желание. Да. И ако съм доволен от играта си, то съм доволен и от деня обикновено. Да, вече понякога има периоди, в които стават 2, 3, 4 по-неприятни сесии. И тогава вече в един момент може наистина да се стигне до момент, в който е малко по-изнервящо, да кажем. Все пак очакваш в един момент да удариш нещо, но влизаш в даунсвинг, който е по-сериозен. В такъв момент си взема почивка от няколко дни обикновено. Може би седмица дори. Зависи от конкретния даунсвинг, колко е дълбок. Това е един блайнд. Това е инфобет. Имам дубчак, не мисля да го резвам. Just call, просто не виждам как. Отново един блайнд. Вече излезна и флъша. Подозирам, че... Това ще го блъфирам. Подозирам, че има някаква маргинална ръка и аз. И аз бих го блофирал, между другото, само се чуда тук или на Ривъра. Може би трябва и тук и на Ривъра, всъщност. Mm-hmm. Той има 64 000 стак. Значи тук трябва да го резна към... Слъжва ти тази банка. 20 000. И на Ривъра да му ги вкарам останалите. Не, би трябва да е окей. Тя тази карта не е лоша. Тя дойде една не лоша карта за нас. Сега тук спомен не трябва да ги вкарам. По мое мнение. Моля? По моят мнение ще е малко много да ги бъде. Може би ще го изгоди. Може би ще му бъде на 23 000 нещо от сорта. Може би малко по-малко. 20. Да може да се със сода плати. Мисля, Оуен може да го фъглиш от на сода. Може да фъгли. Той според мен беше с някакво вале най-много. Просто доста... Доста може, би, може би е бил с вале и... Изплатия някаква на търна. Или вале и дава нещо. Но все пак, ако има сол, може да фолда на Оуен. Има голям шанс. На Ривър ли? Да. Има шанс да фолда, да. Доста нагъл станах на тази маса, между другото, но то това... То не е толкова лошо. Не е толкова лошо. Това, защото като дойдат някакви ръце, може да ми се изплатят. Той го очаквам да ми плейбеква. Той може би е единствения, който и плейбеква всъщност на тази маса. Да. Като цяло не е лоша ръката и да се опитам да го форбет блафирам, но имиджа ми не знам дали е подходящ за това. Доста съм агресивен и мога да реши да ми се докаже. Така че и кол става стара ръка, според мен ако не. Не знам вие какво мислите. Даже мисля да си кол. Жици, а? Не е лошо. Тук много чекира. Е, той мен обично е по-слабо. Не, той добре, това по принцип е правилна игра. Не е лошо да се чекира. Сега ще и аз да чекирам. Просто защото не ми харесва града голям пот, като няма малко да занат. Той с тия снапчекове, той също ли е тук за снапчекна? Да, доста. И тъчек не е за нагива накрая. Да.
Това е много неприятен дозъл. Да, това е голям залог, това е почти 3 четвърти. Даже май си 3 четвърти. Аз често казвам, но леко обмислям и фолд в тази ситуация. Аз и аз обмислям фолд. Просто защото малко е... странно е това. Странно е, да. Аз мисля обаче все пак да го колна това. Тя тази карта по принцип е... Просто ми се струва само да чека на фолд и да бедне толкова голям залог на тръгна на бор. Просто ми е странно това. Мисля, мога да хиро фолдна на тръгна по някой в подобен спот. Интересно. И той тук репрезентва свой поп, поп и дама или някакъв монстър. В смисъл вече да е това. Тук вече не знам. Сплитвам с всички други попове. Half pot ми заложи. Какъв буф може да има? Какъв буф и може да има? Не може да има каро някакво. Не съм сигурен, какво трябва да правим тук. Не може да я сада. Аз между другото, това ми е на мен голям лик в турнирите, че обичам да. Малко повече обичам да хироковам, отколкото е необходимо. Той аз хироковам, но все пак бих обмислил фолд на тръгна в тази ситуация. Иначе хироковам и аз също. И може. Ма... Но просто ти може би ти лисвам някакъв по-голям обем от игра в турнирите. Ситуации в турнирите. Ситуации. Да. Ами мен ми е такова с сайзингите малко. Аз, примерно, тук, честно казвам, на ривера първият ми инстинкт е да го рейзна all-in. Защото той, за да ми плати all-in, аз кой мога да имам и четворка. И мога да имам и някаква ръка, която нали, той не очаква изобщо, че я има. И той, но това се не на подобно тега. Да, може би не е удачно. Но имам проблем с хироколовете. И, примерно, в такава ситуация често хироколовам, както и сега стана. Не съм сигурен, може би наистина, ако изиграя малко повече турнири, ще го реша този проблем. Просто защото в турнирите много по-малко се блафира с подобен вид линии. Явно моето мнение за ситуацията е, че бих платил попи 9 сюди, но попи 8 може и да ги фолдна или да ги превърне на блоф. Но да кажем, че префоп да оставим на страна, когато минем чек-чек на фопа, смятам, че на търна рядко има блъв. И ако има някакво карло, може би ще го заложи на фопа или няма да го снап чекни, поне ще обмисли дали да го заложи, ако има някакво карло в картите си. И ми се струва доста странно. Цялата ситуация е доста странна и мисля, че може да се фолдне на търна. Да. Аз на миналия турнир, който стримвах, направих с подобна грешка за голям пот. Там много хироколна. Да, с О6 пак на търна беше много голям бет, но там малко по-различна ситуацията беше, защото играча, който го направи, беше нали, такъв фиши. Пък този ми изглежда, че знае какво прави, макар че таймингите са малко отвратителни. Тук ни чек рейзнаха, ни чек рейзе даже това. Мисля, че ще си кола. Чакай да отговоря на два въпроса. Аз чакам да мина тези, защото тук доста ръце се бъваха. Само от покер се издържам, да? Доста... Какво бих направил с тези 500 000? Докъде желаеш да се постигне? Твоя кръг на влияние. В смисъл, желаеш ли да владееш света, вселената, малка държава? То ми е любопитно дали мога да има ръката, която... Той, какво стана тук на фопа? Чек ми и рейзнаме и сами бетва... Аха, фопа? Аз често казвам... То с кръв не знам, аз често казвам, че фолно. И сега ти вързай много между. Най-вероятно има... Той с деветка. Не, реално има девятка или след девет. Аз как виждам, но дама също. Но реално мисля, че падаш. На тъгне. Сега чекаш едно. Поне бак това е от обема ръце, които съм изиграл тук. Има ли смисъл да го лезвам тук? Той е нещо... И той не знае какво прави. Неговата игра наистина е доста тъпа при цяло. Че кол трябва да е на фопа, очевидно. Това е безмислено. Този турнир е супер важно да използвате шанс колко според мен.
Какво да използваме Шарскоп? Тук са фишови. Да. Може би точно за това. Може би да. Да се разбива дали се пак някой. Не. Може ли да кажете по една дума за всеки от играчите на Маск? О, това мислиш е много тело. И според мен този тук знае какво прави. Това е доста екстак на това е. Да, той че е направил стак гумани. Той по стат изглеждаше все едно, трябва да знае какво прави. Малко ме разочарова с последния си плей. Тук има два нита след мене. Симеон Зогаф е много луз. Да. И малко хиро. Зогаф е много луз, малко хиро и донки. Има ситат на маска, което да... Не може да се фолдвам много. Не мога да се фолдвам, което може би ще го използвам в имиджа си, ако ми дойде някаква ръка. И няма да фолдвам. И другите хора, всъщност не знаем нищо за тях, защото не сме и видяли много от тях. Да, и има нови хора, но един... Да, то да DZD е тайти. Той, значи има като цяло 3-4 нита. Двама, които са, биха играли малко повече ръце и навярно биха правили някакви неща, защото като ги гледаме двамата с висок 3-5, играят доста ръце. Нас естествено единствено, който ни притеснява е този след нас. Защото реално той по-често ще играе след нас, отколкото преди нас. И... И играем. Аз между другото, докато стримваме така ми е много забавно, защото като правя грешки и веднага стават ясни. И докато като си играя сам вкъщи малко по-рядко стават ясни нещата веднага, особено. Мога да отговоря за 2 минути на този въпрос, какво бих направил с тези 500 000. Има много неща, които бих искал да науча и за които се изискват пари до някъде. Примерно езици и отделно някакви други неща, които бих искал да мога да практикувам. И много от тях биха ми помогнали в един момент да си намеря някаква добра професия, която очевидно би била подобна на покера. Тоест, би имала някаква свобода в нея, защото покер все пак това е, което ни дава най-вече свободата. Но бих инвестирал голяма част от тези пари, да кажем, колкото е необходимо в саморазвитие. И не бих бързал с избора на това какво бих правил по-нататък. Бих го карал лека по лека. Спирите не е масон. Как да не е масон? Ти ако беше масон, какво ще ще кажеш? Спирите не съм масон. Еми. И сега какво става? Еми не съм масон. Значи си масон. И може пък и да съм масон, но не съм масон. Може да си, ама не се знае. Еми не се знае. А елюминати? Тук ще се въздържа. Може да съм тамплиер. Може. Може си човек гуще. Лизър пипо, знаеш ли? Не. Най-страшният ден, но после ще покажа. После ще покажеш. Lizard people. И Димитър Данчев е най-печелившия BG играч евро от кеши от турнири. И от двете. И от кеш не е ясно. Да кажем, че от турнири със сигурност. Но да кажем, че и от кеш има. Но да кажем, че от кеш е най-вероятно в топ 3. Да покажа ли спин? Не да. Ти ли смазва? Еми, човек е густър. Човек е густър. Чакай, че. Мислите ли, че в днешно време все още всеки е толкова добър играч, може да успее да играе в Лига? Не толкова добър играч, но... Трудно е точно да разбера какво означава не толкова добър. Да, като определение. Защо се... За какво точно означава? С
Според мен всеки един не толкова добър играч трябва да се опита да си развие играта и да стане толкова добър играч. Да, или да е в бокс, не. Мисля, ако играеш не, но, може... ясната представа, че не си добър играч и не искаш да го промениш, що играеш? Ми... Между другото това е малко сложен... Може да си достигнал някакъв момент, в който вече по-трудно се развиваш, да кажа. И се да. Чудиш дали да продължаваш, дали да, да. Натискаш още. Има много хора, които са лайф играчи и не искат да научат нещо ново, искат просто да си цъкат. То лайф играта няма да умре, в принцип. Лайф играта никога няма да умре и освен това и тия хора най-вероятно няма да им става по-трудно. Те може би ще си печелят умерено, но от време на време могат да удрят някое турнирче. Така че не мисля, че за лайф играч специално е от голямо значение колко точно си подобрява играта. За играч в интернет със сигурност обаче е от значение. Защото лайф има хора, които висят по казината от сигурно десетки години и играят по един и същи начин, както си играли преди 10 години. Да кажем с някаква разлика. Те се започнали да печелят по-малко. Защото все пак се появили доста нови регове, спорно. Млади момчета, които... Това е спорно. В смисъл... Не, те все пак научават по нещо, нали? Ти като играеш толкова много нон-стоп... Честно си, прасно трета скулптито между другото. Не ми то... Не ми да. Който играе печели. Той си буде. Да, сигурно ВК-то бех останали 20 човека вчера. 200 така плюс. Но той още 300 така и спира да играе първи. Нали тия ги е направил още в първия си турнир на живо. Той е, няма такъв... Е, за първи път отива да играе турнир на живо, бил е 200. Нали му знаеш историята? Не знам. Бил е 200 и не е бъсторек. И отива да играе в Сан Ремо и Петито и го печели. Той. Да, бил е пред... Значи или е бил бъсто вече, или е бил предбъстван. Когато е отишъл да играе Епитито и Глава. Не мисля, че покера замина, това вече го говорихме всъщност. Смятам ли някой да спра да се занимава, може и да спра, може и да не спра. Както дойдат нещата. Той мерсие. Още беше печелил. Той беше печелил доста неща. Пълко едно време, много беше. Той сега в момента ма има някакъв. Но аз след 5 минути се изнасям. Мога да кажа. Тениската на това момче е с 95%. Имаше между другото и други добри въпроси, но просто overwhelming разлика направи. Това Валерий не ли стана чиплиера? Пах ти бълък. Но той е по принцип или чиплиера, би ли? Пах ти бълък. Или ляга за хвилин. Всяки бълга има. А? Всяки бълга. Това е Валери. Колко хиляди има? 320. Много бълга, да е. Някакво научие. Гледам някакво българско никнемче в дяко. То всъщност това, този покрай старец позволява... Това е седмицата ли? Позволява по знаменца да ги подлежи. Да, ние бяхме подлежи. Ей! Трес! Шлес! Айде! Гота Дрим! Къде става трябва? Кажете най-добрият начин да се научиш по-бързо на сложните неща в покер. Ама, между другото и такива мнения, такива въпроси не ми харесват. Да, защото човека иска, за, може би, да се научи за един месец. Ами, то, това няма основен проблем, че повечето хора искат някаква... Мислят си, че става, има някаква магия. Да, някаква тайна рецепта, как за бързо. Всъщност, най-добрият начин да се научиш, всъщност е да започнеш от простите неща и да изградиш някаква основа, преди въобще да си мислиш за сложните неща. Защото на мен е прави голямо впечатление, че много хора още не знаят правила и някакви супер основни неща и вече искат 3-bet, 4-bet range и не знам си какво. Ема това винаги е било така. Ти ако си спомняш още на времето, бяха така хората, искаха просто да отидат да играят, седно играят 25-50. Да, и аз точно за това казвам, че...
начинът да се научиш първо, че трябва да започнеш от простите неща и второ, това по-бързо сядаш и учиш. Материали има, книги има, форуми има, но не мисля, че има някаква тайна рецепта бързо да превратиш покера. То просто няма. То няма смисъл. Да, има някакви... Аз си казах, че на мен лично си ми отне 2 години, докато започна да печеля редовно. Тоест, докато навляза в някакво полупрофесионално ниво, да кажем, и вече след това професионално, мина доста време. Не знам, сигурно и при вас е минало време. Значи в момента мисля, че и по-бързо от това може да стане. Особено за кеш и гиви по-низките нива, просто защото има толкова много ресурси, но истината е, че няма как да стане без да се вложи. Е, доколкото знам, вие сте имали кой да ви помогне от начало. Докато само е доста по-трудно. Всъщност, да, доста дълги години сами си играхме. Да кажем, че от начало имахме някакъв тласък такъв, просто защото видяхме нещо, което беше интересно, нали, не бяхме виждали, но всъщност на мене ми помогна биста, си спомням доста, играх един турнир, една промоция спечелих от мрежата, в която за първи път играх. В микрогейминг. Да, в микрогейминг се падаха едни ръце по масите и печелиш ход за 100 000 турнир. А тази ръка чекнах за да чек-кон, очевидно. По принцип и бет става. Мене чек на кефи. Значи той слон не би трябвало да има, защото мисля, че ще го бутне със сигурност. Се чуя даже дали да не го репрезентам това слон. Тя е малко дебел. Репрезентен. Не се получи с скрола на мишката. Та какво стана, ти ви знапай? Не съм резнал лимнах. Той го репрезентва. Да, той си го репрезентва. Чува се даже дали да не го чек резна. Що? Какво да му чек кона? Не знам, какво пае си чек резна? Това малко стане. Мене идеята ми беше да го лимна. Девятка е? Да. Мене идеята ми беше да му лимна. Ми от поп от девятка, от нещо, което ме бие. Ще ме стане от поп да бетва така. А според тебе, ако бетне и сега? Също от девятка, ако го фолниш, не знам дали ще го фолниш, защото все пак няма момиче. Би трябвало да го фолна. Аз какво репвам? Иначе. Не знам, той е 50 хиляди, ти остава до 50 хиляди, не знам дали ще фолниш. Да. Биста ми помогна на мен този турнир, като стигнах финална маса по някакъв възможен начин. Това е доста бусно с този турнир. И да, и на финалната маса всъщност ми даваше къл. И отпаднах заради него, че даже щях да си никвам още да... То беше много тъпо, всъщност може и да не е било тъпо това, защото той играеше турнир, нали, даваше ми съвети да играя турнира както се едно, както трябва да се играе. Така, айде нека вече от мене, тъгвам аз. Айде. Благодарим за присъствието и до нови срещи. И аз благодаря на всички за присъствието ви, за това, че ме гледахте през цялото време, задавахте въпроси. Надявам се следващия път да имаме малко по-успешна сесия, макар че неделя всички знаем, че е доста трудно. Всяка неделя. Но все пак кешнахме един турнир, който си успех. Да. И така, лека вечер от мен на всички. Някоя неделя повече. Айде спирече. Оп, мога да мютнеш. Чува, ние мютваме, ще се върнем. Колко човек остава? После да видим какво става.
Оп! Опа! Имаме звук! Заозотягай се! Не, аз не се базикам. Защо 100 долара е първо място, колко е? Давай, да. То между първо и второ, нали знаеш, че разликата е към един час игра. Не претендирам, че играя добре, дори най-вероятно не играя добре. Просто си стримам. Взима и пример от Валери, бе, колко е сериозен дисциплин има. Как чакай? Да, всъщност е 97. Колко? Колко? Е това, той винаги е бил известен с тежката си дисциплина. Спирита си тръгна, кой е питал, питал, кой не е питал за другия път. И вече мога да обсъждаме. Да. Между другото. Не знам колко повече пият тормоз, колко повече ми се пи. Ами, лискай. Е, опитвам се. Те неща да ги взимат. Аз не мога да... То си дал колко чипа има в момента? Типа има си 40 000. Да си си дал на яса. Е, аз това не мога да как седиш някакъв момент и в един момент си кажеш... Fuck it. А че си дал? Не, той път се е скрил то. Ах ти ги за... Това му е спирал не колко познал. Е, тя снете утре ще... Ще имате ли разговор? Ще водиме ей разговори. Охо. Някой между другото, ако ми даде идея как да го направя номера, че през седмицата да съм имам нормален режим на живот, т.е. разбирайте, да си лягам преди 12 и да ставам до 8 часа и топам иконо. С покритите неща. Е, той има по-малко от пота, не смятам, че имам какво да направя тук. Той има 2/3 от пота, имам месо купа, така че си шифвам. Да, някой ако ми даде добра идея как да си структурирам режима, така че от понеделник до събота да съм с нормален дневен режим, т.е. лягам си до 12 часа, ставам около 8, даже може и малко по-рано от 8 към 7. И след това в неделя да мога да си прехвърля режима само за неделята или не знам, да правя някаква следобедна дрямка, за да цъкам турнирите, които са вечерта. Аз предимно лантаймерски истории цъкам, така че те ще са 2-3 турнира. Даже най-вероятно ще ги стримвам винаги, което е плюс за аудиторията. Няколко има идея как да стане това, така че да съм свеж и да не се чувствам като парцал след това 3 дни, ще съм много благодарен. Ще поканите някой друг път в пивите, ще го поканим? Що да не го поканим? Той е екстра се получава, цъка си турнири. В малките зали MTT-то. Да, това е наистина интересно. В малките зали ще... Да ми кажа точно как стана. Митко Данчев, не съм сигурен дали би дошъл да играе тук. Може да го питаме, всъщност нищо не ни пречи. Също с кого го направи би било доста епично, защото все пак това е all-time leading. Нали, с много голяма разлика водач в ранглистата при печалбите от България. Но малко се съмнявам, честно казвам. Да. Този въпрос даже... Аз този въпрос няколко пъти го казах, аз турнири не играя почти. Само one time. Да, играя си някакви Sunday Million и някакви такива от време на време, които са с по-висок награден фонд, са на сериите и заради Twitch общо заето подсъквам. Сега това 27-та го записах, защото няма какво да правя тук покрай това, че Spirit и Didi играеха. Сега не знам дали не ми спря не. Не, он не мисли, че му втича време.
Да, 12-11. Като цяло турнири почти не играя. Преди играех, преди около година и половина-две. Играех, даже имах някакви успехи. Всъщност имах, смея да твърда, че за семпъла, който имах, имах прилични успехи. Но турнирите просто са много, много време отнемат и наистина ми е трудно да... Сега се фокусираме на тази ръка. Шпота, естествено. Пота е голям, ръката ми е прилична. Не мисля, че имам кой знае какво fold equity с нея, така че ще гледам нещо да закача и тогава. Закачихме. Да, закачихме и тук мисля, че... Ще подходим стандартно с чек и чакаме някой от тях да бетне. Една трета. Една трета, което е горе-долу една шеста от нашия стак. Ние няма как да фолднем търна. Изобщо тази ръка вече от тук нататък няма как да фолднем. Исмение. Исмение, да. Стоп-пер, той може да ни плати с седмици, осмици. Може и с някакво слой поп да ни плати от време на време. Ако има някаква част от борда, със сигурност ще ни плати. Все пак. Лошото е, че търна често е карта, която ще ми обърква... ще обърква текстурата на борда и няма да ни е комфортно за търна, че и за ривъра. Най-вероятно рейнджа му се състои доста често от две овер карти. Тук са тази ситуация. Тази ситуация е интересна, мисля пак да линкна. Да, тази миналия път линкнах и той си чекна валей 9. А като рейзнах, той ме 3-бет на all-in. Точно с такъв стак беше между другото. Така че мисля да линкна този път. Отново този път. Да, той... Миксира? Не, този плей неговия... Не съм сигурен, че е много хубав, защото ако има някаква силна ръка... Ако е набув, супер, нали? Но малко ме съмнява. Тая ръка, след двама. Да, тая ръка, каквото и да стане, продължаваме с нея. Минкал. Дори също. Жулихте ли сварка преди покера, да? Това е такъв нов човек. Диди е жулил много сварка, аз знам, че е бил много добър дори и изкарал много пари. Да, милиарди. Тук ще чекна, просто за да го оставя да хване някаква ръка, ако случайно няма. Интересното е, че явно няма. Ай, бутай ги. Е, ще чекна още една. Ще му плата на края. Той пази, че му... Плати му на края. Той на търна ще ще плати със сигурност, така че няма голямо значение. Това е със сварката, даже не знам на какво общо има с покера. Човека ни каза thanks, няма как да не апришиетнем. Кажи му много по-голем, мей. Няма. Печелите ли пари от този стрим или сте на доброволни начала? Кой го пита това? И някакъв нов човек. Същия със сварката. Трябва да има някаква схема, бе. И виж, той не успокои човека. Днес ще играе още 3 часа макс. Макс. Да, това е today event. Благодаря ти, човече. След 3 часа ще е 7. След 7 часа ставаш. Ще правиме... Ще пееме тук... Ще посрещаме слънцето. Да. Поздрав на слънцето. Ще правим югийски поздрав. Благодаря ти, човече. Мисля, че е време да почнеш да... Малко по-агресивно да играеш. Да. Тарка беше много смешно. С 6 и 8. А той... той имаше един блинт и половина. Той е колна. Той е колна и то смешното беше, че щеш да фолне на флопа, ако как си беднал. Защото нямаше абсолютно нищо. На търна ще... На търна... Не, на търна отворил. Аааа, офе. На търна ще си ги колне. Ами... Знам, че ви казах, ще го питаме, ако се навиеш е супер. Той в момента играе навярно доста от скуповете.
Това няма да ги доглежда, но сигурно ги играе те, всичките. Те почнаха сериозните ръце. Абе, какво стана тук? Защо съм толкова къс? Как си къс, беше изхиди? Значи взе почти 2 долара. Това са 3 лева. Да. Какво пише едва в момента, тук пише, това е за тебе. Супер тумбичка, че ми го казваш, аз точно и затова питам някой, който да ми даде съвет как да постигна душевен мир. Не душевен мир, по-скоро физически да мога да се справя с неделя вечерта. Предполагам хората, които си цъкат на турнири стандартно, не има никакъв проблем, но аз след като почти колко 8-9 години живея с този режим, 8 всъщност, живях с обърнат режим на живот и сега от около година, година и половина си живея с нормалния ритъм, т.е. лягам си преди 12, ставам преди 8 и видях огромната разлика в състоянието ми и на духа и на и физическото ми, просто ми е трудно да се върна отново към това, което беше преди. Ти имаме ли готният ръка? Коя ръка? Сой, да. Моля да сме минали. Не, не сме минали. Нещо беше... Рефрешно. Дами, имаш дами. Така ли? Това са малките дами. Напсува и горе. Явно това е било за малка. Изок са кефи. Между другото, сигурно много забавно да го гледат това хората. Замисли се. Това е някакво... Замислете се. Почва, бе, сега почвам да го издивам в изок по масите и ще показвам ръце. Джувай Морган за 3 часа. 3 часа ще си забия главата, там ще се спомня. Гипсокартона. Те не ме интересува. Ето. Ох, Мартио. Фейл хенд. Хайде, оверлорден. Идвай, прилитай. О, е тук вече късни позиции, мисля, че... А, интересно. Слимче. Това е интересно. Всъщност, какво е толкова му интересно? Ширезно. Три плани, се оправят. Сега, ако Марк Маквей реши да ми шипне пак, вече ще се усъмна, че... Ами сега. Да, прави доста често, без да има ръка. Ами сега, доста интересен флоп. Сте да си бетне. Една трета. Просто защото... Смазам! Да, направо го разцепих. Има тук опита въпрос. По принцип не обичам да говоря за дърбо на хората, но видим, очевидно Спирит има сериозен... В играта, който зограф като автор на книга и изявен филантроп, деликатно посочи. Моля зографче, направи готова стрим фул тайм, по 8 часа на ден, вземи нещата, парите в свои ръце. Човече, ако мога да стримам 8 часа на ден... Може би има друго. Да, друго. Флоус е точно на английски. Какво е флоус? Ликове!
Не знам какво искаш да кажеш. Значи Спириза, което, това, което направи, първо, че го прави за първи път, най-вероятно. Да играе толкова много маси и да трябва да говори нон-стоп. И въпроси да отговаря. И да отговаря на въпроси и да не говорим, че сме в едно студио, в което има все пак и разсейващи фактори. Около него има 3-4 монитора и хора, които говорят и се движат. Някакви светлини, лампи. Не си е вкъщи, да, не си е вкъщи, така че според мен дори се представи много прилично и трябва да сте му благодарен като цяло. Иначе не знам какво да кажа за останалото. На каква книга съм автор, бе? А? На каква книга съм автор? Луна, бе! Като издава миналата година. Издава миналата година. Да, бе, за това. Дето не беше от мое име. Да, но за това. Да, ясно. А филантроп няма нужда? Так. Ще го снимам в телефона си. Не, даните, че отдавна не съм имал. Натисни го! Той е нашия приятел поляка в големия вайн, може да се обади сега. Ма нека се обади, не ще му дигнем. Той след нас и той е такъв кандидат, обаждач. Човека от United Kingdom. О. Добре. Прилично. Не много. Прилично. Да, на игра се. Пиши ха-ха-ха. Между другото, Физока според мен ще е супер забавен гост, сега гледам някой... Физока? Да. Значи, пускаме такова номер DMS. Просто в неделя опитай да спиш по-малко, пий вода, храни се и си направи една мощна тренировка да се измориш. Двойно можеш да спиш по-утрано и си точен. Точно за неделя. Аз точно за обратното говоря, бе хора. В неделя искам да съм свеж. Ти може би за събота говориш. Ама аз така не, че си лягам рано, нещо не се разбрахме. Моята идея е от понеделник до събота включително да си лягам преди 12 и да стана. Те може би си мислят, че говоря за 12 на обяд вече. Не знам. Идеята е, че иска да играе турнири през нощта. В неделя. След това от понеделник до сряда да не се чувства като... Да, както ще се чувства най-вероятно след този турнир. Физока се е скрил, не мога да намериш по масите. Той си шипнал някакви турнири, сега и се прави. От понеделник до събота си правиш режима със сън нощен, а събота също неделя. Цяла нощ сек си лягаш сутринта да спиш като къпан. И след това се будиш в 6 вечерта и ги разцепваш. Ето, валид. Валид, да. Не може и тренировки да правя. Може. Е така, секси тренировки само. Лежанка и... А може и с шамари да държат буден. Може, да. Така, не, може. Не, такива драстични неща не ми се нравят много. Аз по-скоро си представях в неделя да стана малко по-рано от обикновено. Да се изморя много хубаво и да направя една дрямка около 3 часа преди... 3 до 4 часа преди турнирите, следобедно вечерно, нещо такова. И примерно от 2 до 6 часа да спя, след обяд, от 6 да стана и да изиграя съответно warm-up-а и милиона. Или дори само милиона. Нещо такова повече си представях. И после, сега е ясно, че понеделник няма да ми е много хубав деня, ако дипна. Но да кажем, че един ден ще го преживея. А ако те сплескат на първия час, ако ме сплескат на първия час... Ти спиш и не можеш да спиш, продължаваш шамарите. Ако ме сплескат на първия час, може би ще правя нещо, докато се изморя. И след това ще спа примерно само 2-3 часа и ще си стана на другия ден, все едно съм спал нормално годишки. Нещо такова си представям, да. Трябва да се тества. Колко вредни са цигарите за моят организъм? Колко са вредни, бе? Аз и Зоко казва, не знам. Той наско може да каже. Той не пуши. Аз като гледам, който пуши, баш го боли. Който пуши, зло не мисли. Не съм сигурен. Не съм сигурен. Защо сме един на зло мисли, че не мога да пуши. Премести ме това, бе. А, да, бе. Дозейката. Мога таки някакви изненадващи звуци да пускаш. Това.
А между другото, като искате Димитър Данчев и така нататък, доколко знам в момента цялата група с Еф, Изока, Данчев, Зумби и така нататък са в някаква къща в Велинград. Може да им се... адреса, да, ви... да, може да им се примолите да пуснат и те някой стрим, докато цъкат, сигурно би било интересно. Спирите и преди е бил треньор на живо в друг сайт, мисля. Така беше, отказа се. Време. Разумно. Изока с гост. Станаха много, много молбите. Изока директно е сега се съгласява. Аз чакам Валери да напише нещо, да каже, че ни той слуша, е... защото той се е прави на луд в момента. Не, не, така е в играта. Да ви не разбира, че има 10-8. Нещо. Срещу това, брато, има 20 и някакво блайнда. Ако имаше повече към 30 блайнда, би го 3-бетнал, защото че му е трудно да шовне. Обаче, сега с този стак предпочитам да... Ти пак си такова. Направи някакво стакче. Ми се струва. Не съм сигурен. Какво става, верте? Пускате линкове. Безценни съвети на един... Бегате без спам. Практикуващ японски лекар. Маян фактор. Абе, това не е ли... Гиро, бе? Това е Гиро. Това е бивш ученик. Какво е? Чета, бе. Мучети. Ето стълбите. Но, не, това не мога да преживея. Смазвай се сълта с стандартните алкохоли, наркотици, жени и неделя, спиш цял ден и си готов. А, уникален свет. Аз чувствам се свеж. Щеш да е много хубаво, но аз алкохол пия само вино. И евентуално бира. Даже пия бира, не пия. Под 6 литра. 18 000. То е директно. Интересно. Ами, тук сме само колко? Пеше в пълна си спамера със сол по главата. Така ли направи? Да. Тук... Тук ще се опитам да, да го взема това потче. С един бет от около 28500. Мисля, че Асото би трябвало да ми е жива карта, от време на време дамата ще ми е аут, десетката очевидно. Човекът от готова колона доста бързо. Без дори се замислям, нищо не знам за него, освен че и той е от UK. Ще ми е малко трудно да бетна търна и да, да влезна all-in на ривъра. Просто не виждам как. Естествено, че от Вале ще го фолдна, но не знам дали ще фолдне поп, някакъв по-слаб поп. Той е доста също чекна, което е интересно. Та, ръка трудно щеш да е фолдна на търна и на ривъра да съса. Опитвах се да накажа по някакъв начин пеше в нещо такова. Примерно да му смена ника, да му сложа някакъв динозавър, нещо, но не успях. Чакай сега, пе, тук ще появим пак. Мога да го получа. Биста няма как да е гост, биста ни се сърди. И ни мрази. И ни мрази поради някаква причина. Неизвестна за мен, поне. Гледай го, пеше продължава. Това ще се играе до 10.
Ако го банна за 10 минути, няма ли нещо по-малко? Да, нещо ще се разсърди, бе, човек. Пешев ли, бе? Кажи адреса, аз съм от Велинград. Е, не им там адреса, само знам, че са там някъде. И слизаш и почваш да търсиш в околе. Почваш да викаш с всичка сила. Поке! Цайко! И цайката ли е там, бе? Цайката. Абе... Какво пише? Относно режима проба и след като си легнеш неделята да спиш 6 часа максимум до 12 на обяд. Ако си легнеш след 6 сутринта, пак стане към 16. Понякога ще си леко смазан, но ако не знаеш, ще умираш за сън, вече си готов. Е, вие ти жертваш понеделник. Не се наспиваш хубаво, за да може понеделник. Да, ама на мен проблема ми е... Проблемът ми е, че докато играя, аз се чувствам смазан, защото ми се спи, ми се доспива, в момента ми се спи. Мисъл, да, за това неделя се смазваш, през деня спиш на обяд или преди сесията, след това си спеш, обаче след това спиш максимум 6 часа, за да може през да не си... да не влезеш в този обратния режим. Спи ви къде е бил коч, слънчев век. Ми, и там е бил коч. Да. Не казвам. Сега ще ви постна режима на физока. Това тук... Ще играе меч. Мене ми ще ми е интересно да чуя режима на физока, между другото. Аз подозирам, че го знам какъв му е режим. Или на Трино. Не, на Трино не му знам вече какъв му е режим. Той мисля, че не спи никога. Що? Ми просто няма нужда. Превъртява играта, вече няма нужда от спане. Трино ли е? Ми да. Превъртява ли е? Да. Някакви хакове. Трино мога да викнем, аз се надявам той се навие да дойде между другото. Трино според мен ще е много интересен. И ако пък се навие да поиграе, той май не е супер фен на публичност. Нямам представа. Е, почнахме да си путаме каните тук. Къде е Валерий? Къде е Валерий? Да не отпадна Валерий? Къде е Валерий? Върнете Валерий в играта! То тук сега ще има 800 българи, докато го намериш него лошо. Е, аз не знам никакъв човек. Ходжен, Бразил... Бликария! Ето. Виж, даже ми така е гърло, бе. Ще отача ли? Ми... Валерий, предлагам ти сплит 10% при финална маса. Не сплит ми такова. Слоп. Слоп. Валерий, само, че не трябва да напишеш в чата пред всички. В смисъл как си трябва? Заклевам се аз. Да, честна... Име, егере. Честна домоуправителска. Подписваме договор. Да поддържате входа. Ей, шо спрехте интернета, Валерий? Ау, той е много виновен. До вече имахме бекъп. Кой би сте? Един звяр. Кристиан Дрекслер. Бист. Бронзов медалист от световното по StarCraft. Две и... Някога. Шеста. Шеста. Пета, четвърта, нещо такова. Втора регион. DD8 събери легендите на StarCraft. Девечка покер. И той ги е събрал вече. Те всичките между другото, които играеха StarCraft, аз поне така, които ги имах за някакви много добри, са играли покер или дори някои играят в момента. И Хикса игра покер, и Чушката игра покер, и Марто игра покер. Предполагам и доста от другите кои са... Според мен той и за други, не само за българи говори. Той е интересно, че много хора, особено извън България, имаше едни такива, които го изиграха от гледна точка на маркетинг, като елки. Постигнаха някакви неща, станаха покрай стара спорота и нали са някакви такива публични фигури. А има супер много хора, които са пократителни уинери, но никой дори не разбира за това. Ами... Смисъл с някакви никове, които нямат нищо общо, просто нещо почват на чисто смазват. Ми не само аз... Аз за него знам, че е направил някакви милиони. За мен най-яркият пример са всичките руснаци, Асмодеи и така нататък, които
спряха да играят, започнаха и те, това бяха една от първите ми допивни точки с покера, беше точно с тях. Аз още играех, те ми казаха, а това е много яко, не знам си кой, много ме яд, че тогава не започнах сериозно да се занимавам, защото това беше 2 или 3 години преди с тебе да започна. Аз си спомням, той е примерно соло си е доста те интересен. Казаха ми, затова казаха ми, че се правят... Това става дума за те най-медените години, точно след Chris Moneymaker. И... Тук се опитах да открадна, защото големия блайнт е много нити и няма да ми дефендва. Но получих и кол и скуи. Е, за сериозна игра. Да, играят си хората. Так. С петици и си кол на момчето. Той е между другото сериозен стак се върва вече. Е, той е от Чепри да я спомням. И е там нека. То 20 сигурно по чипове. Нещо такова, да. Да, то тук всъщност да са големи стак. Даже и топ 20 не е. Та много тези хора започнаха да се цъкат и още тогава имаха пократителни успехи, турнири и всичко. Е, т.е. но... Мудей май беше ти разправил там, че ги разцепваха. Наистина ги брутално ги разцепваха. Въпросът беше, че ми казаха, но никой не му занимаваше да ми даде малко повече информация. Мене първия ми допир беше... Те ти даваха $50 или нещо такова и ти... Да, не, те просто в смисъл се разбрахме на... Нали, да тествам, да видя за какво става дума. И някакви такива съвета беше, я сопоп и силна така. И става дума, че мене ми идва сопоп, идва някакъв флоп 5-6-7 сютет, аз нямам нищо и аз то силна ръка върти. И нали, очевидно не завърши много добре, тогава продължих да си игра Warcraft. И така. Абе, някои хора направиха много пари от покера в злата. Те продължават да правят. И продължават да правят. Но по друга страна замисли се, че има хора, които златните години направиха пократителни пари, след това даже на едно-две но не прокопсаха Тилерман. Ама Тилерман в интерес наистина го боли фара. Не, то това е ясно. Той направи наистина супер много пари. Той от Warcraft направи супер много да, пари. Да, първо че не страшно нещо. Няма значение, то всъщност се оказва, не, той, че... Не, много добре си играл карти, да. Като... Това аз наскоро си го коментирах с някой, че много често не е важно колко си добър, а колко мислят, че си добър. И колко мислят, че си добър, как си промотираш имиджа. Да, буквално как се промотираш. А това в покер мисля, че още по-брутално как се промотираш, защото има някои играчи, които... Тилерман, той реално си игра покер 10 години. Даже може би... Да. Повече да са... Не, той игра покер от самото начало. От самото начало на бума. От там се, нали, се знаеше, че страшно много изпечелил, но след това, нали, в Betfair, още когато си имах собствена мрежа, там да, играеше. Betfair едно-две, на ония готиния софтуер. Тилерман? Да. Не, Тилерман играеше Хайстекс Бетфер. А, след това в Старс играеше. След това в Старс играеше 1-2 и беше супер нова елит между другото. Да, за една или две години. След това е просто изчезна. Той може и още да играе, просто да не си играе с тия никога. Но аз знам, че той е направил някакви милиони от покер. Той Ледерез в момента примерно играе 1-2-2-4-3-6 в Winning, в Poker Host. И им е Pro. Със сигурност не е кой знае какъв уинер в момента, но се е промотирал страшно добре, защото доколкото знам им е про. Гледах му стрима няколко пъти и абсолютно нищо особено, дори самия стрим е супер тъпо направен, защото той просто си показва десктопа, дори не обяснява какво прави докато играе. В смисъл, обяснява, но доста постно. То това... И крие някакви маси, на които не иска да го виждат какво прави, някакви такива абсолютни простоти за мен. Ама то това е тъжното, което сме си оговорили друг път с тебе, че реално и българските играчи са доста ощетени от гледна точка на това, че ние сме един доста жалък пазар. И без значение, смисъл, ние имаме играчи като, нали, Митака, който е някакъв пократително добър играч, Симо. И единствено Симо беше станал и той даже не беше про, беше даже не знам какво се води това. Което аз мисля, че на Митака му бяха предлагали да става... Аз това не знам, да става про или нещо такова, няма значение. Той... В момента със сигурност нямат никакъв интерес да има каквото и да било про. Еми, за съжаление пазара ни е такъв, че... Просто е прекалено малко, а пък на други пазари, където
някакви доста слаби играчи ги правят прота и... Е, и те вече се поусетиха малко. Имали сме български чип лидер на милиона в момента, също той е... Милиона, Янко 84. То е набълче. Аз ги познавам всички 8-4. Да, май 5. Ай, 5 е фолт. А, на милиона, това значи, че прайс по-ма е над милион. И е рейтинг. Да, и 100... Да, и show upcoming, не, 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 slow, running, ето го. Да, Янко. Ето го, Янко. Не ти иска ли ги, Янко? Не, не, е... Та, маса му е чудесна. Браво, Янко. Браво, Янко, давай. Изгъдаш, има още много игра. Пиши в чата и те надъхвам. То даже не са в парите, бе. А, не, в парите са вече. Браво. Е, сега си сега финална маса. Финална маса. Сега на нас ни е паднало. Или ще го бъде, или... Ами... Няма да го бъде. Ще разберем. То е малко гаден спот, а? То е нов на маса. Не, е отгоре. Долу има 32 000 вече с неговия рейс. Аз имам 137 000 и като цяло нямам какво толкова да направя. Не ми се иска да колвам или да трибетвам. Затова ще му ги нашия направо. Дай му ги. Да си взима решението сега. Не е най-якият спот на света, просто защото 20 блайнда не са малко за него да ги колне в този спот. И навярно calling range му е доста tight. Но дори да ме кова само с валета плюс ESO и поп, аз съм окей. Okay. С толкова чипове, които има долу. Топа, вече фолд. Ние между другото имаме доста прилични играчи като цяло, но имам чувство, че на комьюнитито, българското комьюнити има нещо, което му липсва като цяло. Което ми е много странно, защо се получава така. Имам предвид, погледни например някакви германци в момента, нали, както си говорихме, германците в момента смазват. Има много силни германски играчи и всякакви турнири играят. Просто са брутални. Американците същото. Нали, американците са много наброй, но те, които са им изявените прота, те върват на някакви групи, обсъждат си ръце. Много такива големи групи, много сплутени са и много си работят над играта заедно по примерно някакви групи по 10-15 човека, което е... Те се правят и такива кемпове и... Не знам какво. Да, просто много, много по различен начин. В България аз това поне, което забелязвам е, че хората гледат сами за себе си така малко да работят. Няма го това да се съберат няколко човека и да си подобряват играта. Поне аз не съм сравнително рядко го забелязвам. Ми то се вижда и по... Да, в смисъл това е доста така обширна тема, има най-различни гледни точки, но... Знам, хората особено от по-ниските нива и средните някакси ги е страх да питат. Някакво такова чувство. Ми, те ги е страх да питат, а и... Тя ги е страх да питат, а пък има много играчи, които един вид не иска да им отговарят, защото са прекалено слаби. Ей, обратното, някакви хора се мислят за прекалено добри, без да са прекалено добри. Да, смисъл, те са такива и в крайна сметка се получава едно такова, че някой човек пита един въпрос. И го 10 човека го хранят. Първо 10 човека го хранят, после някой му отговаря и той започва пък той да го храня, че не е прав. Да, и вместо да се получи една дискусия, както може да се види, примерно на... в Туплюсто или къде на още не се получават дискусии, си има за всичко, смисъл начинаещи и напреднали, средно ниво всичко. Тук някакси много рядко се случва някаква така дискусия. Ало има Юг там, две като. Това зомби 16. Е, то е доста рано в този турнир, за да се каже нещо, макар че по-голямата част от филда
Слегнали сме. Слегнали вече. То колко чакаш? Всъщност да, 293 от... 126 парите. Да, 126 парите. Браво, браво. Абе, за пореден път този показва, е доста приятен. Само ако цъкнеш по знаменца, ще видиш колко човек игра турнир с 2100 вход и редовно се влиза в парите, печелят си турнири за някаква страна като България, която е... В смисъл, аз даже не знам колко милиона сме... Ако се гледа, нали... Като потребители, които имат интерес към покера, сме на едно от последните места в Европа. И също време, колко хора има играят. Той затова е толкова проблемно тук с тия регулации и така нататък, защото реално хората, които биват регулирани, не са толкова много. Е, сега чета Франция и Испания ще ли да си започват някакви вече по-те преговори за сливане на пазарите. Това аз това съм и... слушам даже и знам, че не, Франция и Испания, Италия отделно. Да, но Италия също му Италия иска също... да се включиш, а това ще е... Това ако го направят, ще е брутално. Значи то просто няма да има смисъл да се играе никъде друга, освен в тия зали. Те ще си ограничат само за тях, сигурност, което да. Ще е окей. В смисъл за тях ще е уникално. Те, навярно, сега гледам, че и в Германия тръгват разни легализации, в Англия. Германия е много сложно, там са заради щатите, те са, смисъл, имат си щати и... Но дано да нещата да минат към, по-скоро към тук шефона. Нов съм на масата. Еми, то ли, общо взето за това става дума, че... Нали, покера, всички казват, той умира, но реално, наистина... Само по-добре може да става, като започне да се прави така регулация, да се обединяват плейер-пуловете на тези страни и защото примерно ако един ден има обща регулация за цяла Европа, това значи си един общ плейер-пул, това ще е, нали, със сигурност ще има нов бум. Да, тук за поляците казват, наистина той е сега този поляк, който особено той е нашумя супер много в малата, който 7 играни турнира направи 6 финални маси и спечели 5 турнира, нещо от сорта. Да, и подозирам, че в основата на неговия успех стои това, че е дискутирал страшно много с най-различни играчи. Така че трябва да се създаде някакво силно комьюнити. Просто не мисля, че... Еми той дори, защото нали, в един добър играч, той в някакъв момент е бил начинаещ. Няма някой да е дошъл и да е бил най-добрия. И съответно той като започне да се интересува, той трябва да попадне в някаква среда, която да спомага неговото развитие. Сега така си мисля. Така е. И ако има някаква такава среда, в която той попадне, т.е. комьюнити в случая, той има шанс да се развие доста по-бързо и успешно, отколкото ако сам си блъска главата. Ма на нас Team Pro, аз това е което тук, не знам кой си представяте, че трябва да е Team Pro. За мен е Team Pro в България не трябва да е някой професионален покер играч. Трябва да е лице, което да рекламира покера да и да, това лице да е известно на всички. Примерно Бербатов, Христо Стоичков, някакви такива лица, които са супер известни. Общо взето, че ще се говори нон-стоп за покер, понеже това лице се обвързва с него, ще го пише навсякъде. Реклами, турнири да го канат, просто да... И то може би Христо Стоичков от тази гледна точка не е толкова подходящо лице, защото нали, има доста хора, които го хейтват. Примерно Барбатов е със сравнително положителен имидж пред всички. Стилян Петров, например. Също. Съм пускали оферта, но е... Ми, нямам представа. Има условия, които са били малко... Нямам никаква представа кой на какви оферти е попадал и така нататък, но според мен Pro свърши това. TeamViewer ли свърши? И, да, TeamViewer свърши. Не сме си платили TeamViewer? Да. Върнете парите, бе. Пускаме, бе. TeamViewer, понеже ни е платен и дай да го рестартираме и двамата. Никога няма плата TeamViewer. Просто не ме кеф. Чакай, бе. При мен нищо не става.
Risen Unknown. Чакай, аз пак ще го спомня. Incoming Connection. Connecting. Нищо не става. Ще се местим в Испания. Чакай, сега ще рестартирам пак. Пуснаме скайпа и... Пей сърце. Нище? Не. Добре, ами ако искаш си включи скайпа и шерна скрина от там. Ми е добре. За да виждат хората. Е, да. Аз пак ще го увежа нещо. Ти онлайн ли си? Онлайн съм къщо. Аз съм мютнал звука. Ти си онлайн, ма... Петре! Аре бе? Чакаме. Нямаме свръзка. Не, те спрява мен. Да бе. И то не, не бе, той ще тече бе. Виж, че има чат. Не знам какъв чат има. А какво би... Ето, чак сега ми звъниш. Скиди, че падна стар. Ама... Чакай. Мютни си микрофон. Това е микрофон. Аз съм го мютнал. Нямаме връзка към... Чакай. Така сега. Не, аз нямам връзка към това. Си пуснах пък интернет. Аз го мютнах. Как нямаш връзка? Нямам връзка към US East и US West. Това е от интернета. Ма, що си върви това? Имаш интернет, нямаш връзка към това. А, е любите, знава. Ама, шерински вирус. То според мен сайт ти вирус. Той пуснат ли ти вирус? Да, я пробвам. Ето го. Имахме малък проблем. Нямаме никога, ние проблеми нямаме. Влезна. Не, дай да видя. Малко проблеми имахме. Стрима не знам дали е дропвал. Не, стрима си върви. Стрима си върви. Да. Той беше някакъв супер странен. Ето го, Валери се включи на скайп. Нека поиграем турнир за 40 лева с 20 000 човека до 5 часа сутринта. Нямам какво да отговоря. Давай Гришо Team Pro. Не, Гришо е много лига за Team Pro. Абе идеята е, че човек трябва да е известен и да популяризира покера, защото ние за да сме интересен пазар на големите зали, трябва да има много хора, които да се интересуват от покер в България. Ако има само някакви професионалисти и тесен кръг от хора, които се интересуват, няма как да заинтригуваш една голяма зала. Вие сте хората ми. Ние се опитваме, правим каквото можем. Ние от цел ще помагаме с каквото можем. Това тук някой ми казва да не се наиграя с TeamViewer. Аз... Как да не се наиграя? Ами, Старс не му се кефили на TeamViewer. Аз това съм си го мислил, ама аз не се притеснявам, защото не правя нищо наредно. Не съм... И то ние стримваме на всичкото добре, то може да се види да, какво правим. Да, може да се види какво правим, така че това не виждам как може по някакъв начин нещо да ми кажат. Ако ми кажат, че се разправяме сега, откъде да знам. Старс пак се почнали с някакви странни проверки, забравих на кой съм блокнал акаунт, станал втори или трети на един от скуп ивентите от нашия сайт. Съм блокнал акаунта и то, защото е играл с друг човек, обаче не си играли турнира заедно, не си играли кеш заедно, просто си играли от едно и също епи, когато са били да почивка. И сега тече някакво разследване, те не са от най-бързите, проблема е за човека, че изпуска целите скуп себе, защото той не се притеснява, нали? Ага. Очевидно, но изпуска скуп сериите, защото нали, under investigation и това продължава цифра време. Ми
Микого програма, много ползвал и за него. Да, Микого съм е ползвал на времето, като... Физото, ще го оправим това, нали... Да, ние мога да я пробваме Миколото, защото... Ще пробваме, но въпросът е, че с Skype принципно работи перфектно и миналия път прави така с Няма значение. Не, той друг има, друго има предвид, някой да не... от Stars. Да, даже, да, нали, да. Софтуера на Stars е като един вирус. И той вижда абсолютно всичко, което имате на PC-то и което рънва докато играете. И понеже съм с TeamViewer в момента, някой да не ми каже нещо, че едва ли не някой друг играе вместо мене. Бих се притеснявал, ако наистина го правех това, но при положение, че не го правя, ако ми кажат нещо, просто ще се изяснява случая. Освен това... Аз не мога да не разбера логиката. Все едно, в смисъл, не мога да направиш Skype или 30 други програми, обаче... Или да викна, ако трябва да викна някой да играе вкъщи или каквото и да било друго. В смисъл, има... Те просто правят някакви неща, за да показват това, че има тегъв съпорт и така нататък. Да, и че имат антифраут отдел. Като е пълен тъшак, че толкова време вече не са забранили тия скриптове в